Сербус, майстер, корба занч мен реку ен лебенц. Каня, нардин за южно, че нимам скорен кун чесар. Па ни лажи га. Пищанца дена харба, тек да умел глаут сгоре. Зарежеш теле нит мед ноге, па взломиш кост, па теле до конца кожи прережеш. Симпл, па ше на други страни. Па га зарежи па под пайски, па мало двигни, па па само шли. Комод, цека пака, ево, тут на други страни, че симпл. Едноставно, урба, ебен ти матер, сполноче. А, окей. Бърни га околи, па прежеш на требуху, па га отперте ка партуаши на веселици. Засучи га околи, па теле ка мат черта удрежи. Пищанц ма на черт, как га мърш резат, затова е так симпл. Пърси лахко пустиш целе, альпа их прережеш на пол. Фертик, че бу прережеш на пол, па га дей на шпорхерт катекле на вогън. Не се бат, навш за жгал станование. Нали си воду, па е заври и дей натър тът че бу скурен, па тът е курия у станке. Яс ман зеленяло за жупо же спакиран, ти уж па женеке. Панкар не позабит вино над сунцент. Файн спучи деску, па то, да нош как е сальмонеле фасо. Попа насолиш куру, па мало напопраш. Пану намаш скирму коли воло, мора да не змоторнемо. Па де толе печет? Ево да видим, о, пешкин дим! Коли не такой погледат у печица. О, па слушто. Печица дена фул па печ ену уру. Кој е пешчанц печен и тут жупа фертик. Закухеш е нудлице нътра, пак е тек номбен једу бртагмале пешчанца. Погледай как е мехек, па сочен. Пишку матери.